Здравейте! Сигурно често чувате термините структури от данни и алгоритми. Освен че са изключително полезни за интервютата за работа, те ни помагат и да развиваме своето логическо мислене. Аз съм Симеон Шайтанов, работя в VMware България като Senior Consultant и съм щастлив да ви поканя на модула Data Structures with C#. Модулът е разделен на две части. В Fundamentals ще намерим как да изчислим стойност на алгоритъм, как да имплементираме линейни структури от данни и как да имплементираме дървовидни структури от данни. В Advanced ще разгледаме балансирани дървета за търсене, речници и хеш-сетове. В обучението могат да се включат хора, които познават обектно-ориентираното програмиране, могат спокойно да работят с класове, обекти, интерфейси, generic типове в C# и уверено могат да боравят с масиви. С придобитите знания ще се подготвите за изучаване на по-сложни алгоритми в бъдеще, ще се чувствате по-уверени на интервюта за работа и ще развиете своето логическо мислене. Ако искате да се потопите в света на структурите от данни, да разберете как биват създадени и защо, запазете своето място сега.